Папа. Какво папа Емито? Да. Върти с главица. Веднага си каза. Какво папа Емито? Тортичка? Какво папа Емито? Дочек. Тортичка. Браво. Браво на Емилия. Пай. Пари, да, печката пари. Тя чува, че нещо се пече. Какво папа Емито? Хайде, сега. Мама, папа. Мама, папа. Еми да папа. Айде. Еми да после папа. мама. Леля. И Леле са папа, да. Да, всички папаме. Майде Всички сега папаме. Емито. Айде, давай, штракай. Аз кликче правя. Клипче ли прави? То по-интересно. Леш. Еми режи. Да. И мляска. Кой мляска? Кой мляска? Ето. Емито. Айде ям тортичка. Каква дала видност. Мали ти много ядеш, мама? Айде папа и тортичка. Айде ям, папай го. Измори се ръчичката. Да. Ама с дясната ръка е по-добре, по-удобно. Виж как не я хвана добре с лявата ръка в лицата. Не удар като майксите вечерка. Какво папа Емито? Емито рови. Имшови. Емито е кокошчица. Тя пиленце бе, Лело. Пиленце, добре. Пищ. Пиленце. Какво прави Емито? Айде, Айде всичкото. Айде, браво. Пак. Айде пак. Още пак. Още пак. Всичкото. Всичкото ли? Давай всичкото. Давай всичкото. Хайде, лап всичкото. Оплаших детето. Айде всичко. Мах. Мах. Като ни връщате тук ще знам. Айде ям. Мах. Аз ли? Кой да се маха? Всичкото. Виличката. Добре. Няма ли да папаш още? Айде ям. Сети нещо, че и се подиграваме. Айде папай. Мах. Кой да се маха? Дай. Всичкото. Виличката. Айде в нея виличката. С ръце ли ще ядеш? Мах. Мах, тя сигурно ни се яде вече. Не иска да я махаме тази тортичка. Айде, махай.